Masters of the Dance е необикновена школа. Тя е създадена с много любов и мисията и целите са и да раздава много любов на хората. Masters of the Dance за мен е част от живота ми, сбъдната мечта. Masters of the Dance не е просто танцова школа. Masters of the Dance е дом, семейство и уют. За мен Masters of the Dance е много голямо семейство. Обичаме се, уважаваме се, помагаме си. Всеки се грижи за другия. Аз съм българка. Танците са в моето сърце. Обожавам да танцувам. Танцът за мен е магия. Той не може да се опише с думи. Единствената дума, която може да го опише е любов. Ние в Masters of the Dance танцуваме за България. Защото носи България в сърцето си. Ако другите народи влагат в танците душата си, то нашия народ влага в танците и сърцето си. Ето защо аз съм част от магията на Masters of the Dance. Ние в Masters of the Dance сме си поставили високи цели и разбира се за тях имаме планове и различни стратегии. Когато се работи с сърце и душа, с методите на дисциплина и педагогика изпълнена с любов, резултатите са видими и ясни. Тук е най-добрата школа. Обичам да танцувам и се надявам да се усъвършенствам. При нас има висока дисциплина и възможност за развитие. Голяма гордост мога да се похваля за нашите шедьоври, малките, големите и още по-големи майстори на танца, които са изключителни и сега използвам възможността да им благодаря и да им кажа, че са невероятни, защото те го заслужават. В началото за мен танцът беше едно приятно забавление, но в течение на времето в Masters of the Dance аз осъзнах, че то е нещо много повече. Най-важното обаче, което намерих тук, това е докосването до автентичния български фолклор и новото пречупен през призмата на нашето съвремие. Обичам хора да играя, радвам се и сияя. Бързо-бързо вързах клас, тичам към залата аз, на Master of the Dance, да играя аз. За мен е чест, привилегия и изключителна отговорност да ви съобщя, че тук в Masters of the Dance ние не създаваме само професионални добри танцори, ние създаваме щастливи личности. Майсторите на танца са животопроменяща школа. Тук при нас много хора откриха своите половинки и невероятни приятели за цял живот. Аз съм личен пример за това. При нас беше, ние тръгнахме първи, децата след нас. Това е нещо, което правим, едно от малкото неща, които правим всички заедно. За нас е важно да се храним българското. Можеш да намериш чудесни хора, приятели, които мога да срещнеш и извън школите. А за най-амбициозните
Masters of the Dance сме предложили възможност за сценична изява и танцова реализация. Masters of the Dance за мен е едно бъдеще, което нашите хореографи ние самите градим. Танцувам в Masters of the Dance, защото тук има възможност за развитие. Вярвам, че ще постигнем много. Като излезнем на сцената, усещаме сърцата как ни тупкат и как се вълнуваме. А усещам публиката, как се радва. Винаги съм искала да бъда танцорка. Толкова много чувства, толкова много емоции, толкова любов, желание, страст, амбиции, вълнение, притеснение. Тази вечер ще танцувам в сцената на двореца. Радвам се, че мога да предам енергията и магията на музиката и танца на тези, които гледат и слушат. И на сцената родителите ни се радват. И аз искам като големите какички и голямите батковци и аз да танцувам. И ще обиколим Европа заедно. И разбира се, за посветените към това изкуство, защото любовта и апетита към изкуството с годините се засилва, имаме специална програма и обучение за преподаватели и хореографи, с които ние също много се гордеем. Ярък пример за това са господин Олег Огнянов, госпожица Мартина Василева и господин Златан Ангелов. Танцувам от 10 години. Също така мога да кажа за майсторите на танца, че не е просто школа, а е нещо много повече, освен училище. Тук ние предлагаме също така и светло бъдеще за нашите танцори. Гледаме дългосрочно на тях, както и се стараем да ги обучаваме да танцуват всякакъв вид и стил танци. Самия аз съм пример за това нещо, тъй като моя преподавател господин Димитров ме е създал от малко танцорче, вече и в педагог, за което съм изключително много благодарен и искам да кажа, че освен да съхраним българското, е много важно и да го запазим като традиция. Аз се занимавам от 11 години вече с танци. Не съм предполагала, не съм мислила, че ще мога да стигна до това ниво, до което съм в момента. Чувствам се прекрасно в тази си позиция на ръководител на тези прекрасни дечица. Пожелавам на всяко едно дете да изпита радостта от танца. Ако желаете децата ви да станат универсални танцори, хореографи, преподаватели или да се изградат като личности, попаднали сте на точното място. Пожелавам ви приятно гледане на нашия коледно-новогодишен концерт. Весели празници! Нашата идея е на първо място да създаваме едни универсални танцьори, естествено опирайки се на фолклора, но и да не оставаме само там, ами да вървим и да създаваме различни видове танци, които да са интересни, атрактивни и по някакъв начин да се различават от масовия продукт. Мечтата ми е да имам своя група, всъщност свои групи, с които да се занимавам, да помагам на децата да се реализират, да станат успешни. Изключително много съм израснала като човек, като начин на мислене, като чувства, като емоции и това всичко е благодарение на танците. Тук е момента да ви представя и моите приятели и колеги, с които дълги години сме работили в ансамбъла на Строителни войски, в шоуто на Слави и международни продукции, които вече са част от марката Masters of the Dance. Представям ви изключителният хореограф, солист и музикант Мирослав Димитров. Thank you.
Майсторите на танца създаваме нов продукт, който има за цел да пробие не само в България, но и по целия свят. Тези млади таланти се подготвят да бъдат бъдещите професионалисти и новото лице на България. Майстори на танца, раздавайте енергията в танца, която само вие можете. Желая ви весели празници! А сега имам огромното удоволствие да ви представя и другият наш хореограф Иво Сираков. Дългогодишен солист, танцор, педагог на ансамбъл Филип Кутев в най-силните му години. Хореограф и солист на формация Етника към шоуто на Слави. Моя приятел и колега Красимир Димитров, създателът на Master the Dance, решихме да направим нещо нечувано и невиждано. От една страна да съхраним българското, българската идентичност, фолклора и да го предаваме на тези разкошни млади хора, където са зад нас. Другата цел е сме си направили да направим един много хубав спектакъл, който да представяме нашето родно, неотразимо изкуство в България и по света. Едно голямо благодаря и за всички приятели, родители и роднини, които ни подкрепят през всичките тези години. Благодаря! Трябва да защитаваме нашето българското, да насочваме децата да играят българските танци. В лицето на Master of the Dance аз виждам едни успели млади хора, които имат огромното желание да запазят българския дух и да го предадат на децата. Сега съм горда от това, че на територията на училището, което управлявам, майсторите на танца работят. Аз знам, че те винаги могат да ми съдействат тогава, когато имам нужда от тяхната помощ, защото освен виртуози в музиката и в танца, освен невероятни професионалисти, те са изключително коректни хора. Те са не само подготвени специалисти и хора с широка култура, но притежават и харизма, умеят да говорят, да заинтригуват аудиторията, да я грабнат. Със своята всеотдайност на преподавателският им състав, те не само обучават младите таланти, но това са личности, които ги възпитават чрез примера си, чрез изисканото си поведение, чрез нравствените си добродетели. Затова всички ги уважават и обичат. Заради това, което са те, почти в цяла България знаят къде е Драгичево. Те са едни от най-добрите майстори. Искам да им кажа, че със сигурност ще им помагаме и ще развиваме групата колко се може да става по-голяма. Поздравявам майсторите на танца и техния млад, енергичен и креативен екип. Пожелавам им да продължават още дълги години, да работят с младите хора на Перник, да ги заразяват със своята енергия и да ги превръщат в гордост за града ни. Гордея се, че в Перник има такива талантливи и красиви млади хора, които поддържат българската традиция и българския дух. Едни истински патриоти. Хора, които обичат Перник, които обичат българската традиция, тези, които я предават и за следващите поколения. Ние в майсторите на танца подхождаме изключително професионално в изграждането на танцьорите и затова резултатите са от най-високо ниво. Майсторите на танца са си майстори на танца. Какво ме свързва
много неща и нищо не може да ме развърже от тях. Страшно много ги обичам тия деца. С тях отидах на мечтаното в живота ми място, Китай. Те ми направиха най-огнените танци в клиповете ми. Просто си личи където са майсторите на танци. Обичам ви, мили деца. Щастлив съм, че мога да застана пред вас днес и да кажа няколко думи за един великолепен танцов състав, а с когото имам удоволствието и последната една година да работя съвместно, както по сцените на нашата родина, така и да пресъздадем изкуството и на малкия екран с последните клипове, които направихме заедно. Благодаря изключително на техните ръководители за техния професионализъм, приятелското чувство и големите идеи, с които водят напред този състав. Идеята се роди спонтанно и двустранно, защото тая комбинация между илюзия в модернистичен стил и този стил, който той работи, щяха да се вържат много добре и се получи една добра комбинация. А зрителите се приема много добре. Доволен съм от всички спектакли, които направихме заедно. И много се радвам, че направихме тази комбинация, защото това е просто нещо по-различно. Това сме ние. Създаваме за вас нашето изкуство с много любов, защото вие за нас сте специални.